Стани наш абонат. Цифрова телевизия и високоскоростен оптичен интернет. Нет Плюс. Сигурни в качеството. Семейството на Румяна Спасова от село Старчево е второ поколение, занимаващо се с животновътство. Стопанството се намира в покрайнините на селото, в него работи целия род. Отглеждат се над 700 овце и 100 кози. Получават субсидиране, но срещат трудности, особено тази година при реализацията на животните. Независимо, че сме в навечерието на великденските празници, търсенето е слабо заради наложените ограничения. Ами, много е трудно, особено през тази епидемия, която сме в момента. Агнешкото не върви, или поне така казват веригите. Кланиците не искат да взимат нашите агнета, защото сме над капацитета 500 бройки. Голями кланици, които се обаждат, казват, че сме много далече. На дребно купували се? Ами за сега почти не. Какви са цените и сравнено с миналата година, някакъв катаклизъм точно с цените отчитате ли? Ами цените са по-ниски от миналата година, но не знам, то може би ще паднат още след като няма купуваемост, търсеност. Как ще си възстановите разходите? Ами това не знам. Честно казано не знам, защото всеки ден сме в загуба. Животните искат да се хранят, да ядат. Какво решение вие виждате? Занимавате се от много години с тази дейност. Какво би могла да направи държавата, за да подпомогне в този период да се продава българското агнешко месо, се продават българските и плодове и зеленчуци? Ами българското, да речем българското, първо какво да кажем, значи може да се вкарат агнета и те да излезат от българските кланици и да стане българско. Обаче в случая трябва да има поне договори с кланици, които ние директно да си даваме на кланицата агнето. Ами да, защото сега ние на този етап трябва сами да си търсиме пазара и да се молиме на хората да подпомагат по някакъв начин. Средномесечно колко са ви разходите за всичките тези животни, които са над 700? Ами доста са, то са поне колко хилядите, пък до сега бехме в зимния период. Още по-тежко, но сега добре, че има паша и така. Субсидиите, които получавате, компенсират ли? Малко част, да. Да. И за това се надяваме нещо и от животните са, като млеко, месо. 5 лева на едро и 6 лева на дребно е килограм живо агнешко, което излиза от фермата на семейството на Румяна Спасова в село Старчево. Фактът, че нямат сключен договор с нито една кланница, ще затрудни още повече процесът за продажбата на животните, а разходите месечно в хиляди остават за покриване от стопаните. Стани наш абонат. Цифрова телевизия и високоскоростен оптичен интернет. Нет Плюс. Сигурни в качеството.